skladište. Dobre.
всякая секунда мыслю, какой правильный ход, а с ничего не могу направить. Значит, тогда он говорит, сам он сам нас как управлял. Кто же это? Нас правда какая? Ну, видно. За меня интересует, какого вот той правильный. Не зря вы себе был сильно убыстрен. Я сам важен, ты знал, как у вас право. И вот будет. Спокойно. Когда вы направите первый 100 пути лету, 100 пути направите на руку. Понимаете? Thank you.
качество на изкуството. За мен трябва да остави дясно на място на ляво, ляво на място на дясно. Един, два, три, четири. Разбрах кое е измес. Само това до четири и готово. Да,
Добре, пробвайте да се объединим по двойки. Тази цялото упражнение и как трябва да се разделите. Thank you.
Трябва повече време. Повече време трябва. Но ако да помислите, вие можете да виждате тук различните съединения с спорта. Така ли да видите спорта? Жените, души, сважване за занесие, тази събърки, за ръце и така. Сега показвам тези упражнения, които много интересни. Значи така стои. Той плаща да се. Какво се прави? Thank you.
един момент. Оле. Сега. Значи, за изваждане за анализи, не трябва да правим много голямо вече. Няма смисъл. Достатъчно. Добре, се съмнем. Това е достатъчно и той да прави да си тръгваме. Сега, съединим две ръка, ръка и другите. Това е всичко заедно. Лява, ясно. Иначе, ако ми така правим за первата тук, и после той веднага прави някаква защита. Например, ви пускате ръката и отивате тук и кърли. Вижте, за това трябва да направим детали. Да ни пускате. Той не може да ни надолази. Може да се прави стоп. И после закъртете. Добре? Сега опитайте да се видим. Така, заедно. Давай, ляво, дясно, по два пъти и завършваме. Той така не се мога завести.
раз поставил блок за мою защиту. А когда мы глядем на дом, ничто не станется. После той падает под мой центр на тяжести, и я не знаю, как лягу на него, и той после завертят. Готово. Това е основната принципа на всички други теми. Разбрах? Например, някой близък на полски най. Остави само тук и ще така. И той ще не направи. Но той като може да прави пляка, опа, и не даде. Някакви някакви така близък и мога да работи. Ето трябва какво да прави. Не. И не падне, не бъде. Малко. От център него. Център трябва. И готово. Разбрах? Да. Днес завършваме нашата тренировка. Да помислите за тази всички техники, какво се показва. Общото 15 упражнения за чудовете, да? 15. И може да по-интересен. Може да подложим някакви на по-сладски комитетни семинар, малко замолено, като получи, после е когато може да дойде и видите тренирите, после да продължава. Но по принцип не можете да самостоятелно да правите тази някакви упражнения, кои сега да научим и дома. Добре? Добре?